трагедията е изключително голяма. Запряна излезе от нашата болница 7 дена след операцията в състоянието, в което дойде, с многото препоръки и желание тя да бъде лекувана и да бъде намерена диагнозата на проблема й. Проблема й не беше решен. И вече започва на оттичане. Пращат ни на преглед в онкологията. На втория етаж има една жена доцент Дянкова, тя е гинеколог. Отиваме при нея, тя прави преглед на жена ми, цялостен преглед. Значи нещо много се ядосвам и така започва да ми се вие свет. Направи прегледа и излиза от кабинета и казва: ама момиче, вика, ти не си изчистена, вика, ти имаш инфекция на матката. Ти не си изчистена. Това го казват в ракова болница. Това го казва доцент, не доктор, а доцент. Да. Гинеколог в... Значи всичките проблеми, които до сега са случили, температура и така нататък, идват от това, че нейната матка не е изчистена по време на раждането на детето. Дори не е съшита хубаво, защото тя има страшен кръвоизлив вътре в матката, което се вижда от... Аз имам снимка на матката, ако искате, мога да покажа. Кога е направена тази снимка? Тази снимка е направена в майчин дом по време на операцията за вадене на матката. Ето тук си пише в консултативните прегледи на епикризата от хематологията. По повод персистиращия фебрилитет се проведе консултация с гинеколог доцент Дянкова на влагалище и матка оголемена, колкото 3-4, това не го разбирам тук, защото не съм доктор. Вторично инфектиране най-вероятно от задържане на лох. Това са лохите, това е мръсната кръв, която остава след раждане. Тя трябва да изтече да се изчисти. Да, проведе се консултация с републикански консултант по гинекология, доцент Доганов и доцент Божинов, поради данни за субинволюция на матката и септична температура да се преведе в майчин дом. Значи всъщност тази епикриза от ракова болница показва, че проблема идва от неизчистената матка след раждането. Точно така. Помежду другото, с страшни връзки и страшни усилия стигнахме до тук да дойде консултант от майчин дом да я прегледа и да я преведем, защото не искаха да я вземат. Тъй като просто чуят от коя клиника и се казва там, където са я пипали, там да я пипат. Защото аз също така попитах и доцент Дянкова. Доцент Дянкова, много ви моля, не може ли да направим тази интервенция тук да я изчисти? Не, моето момче, вика, там, където са я пипали, там да я пипат. Значи случай е толкова тежък вече. Да, вече става тежък. Това е бомба, гърми вътре в корема. Тази инфекция, аз нямам медицинско образование, но не тръгва ли вече към други органи или не знам? Да, точно така. Аз вече съм запознат с всичко това. Всички органи и кръвта се трови от тази инфекция. Ние му се чувстваме, защото и ние му се чувстваме много. По този начин и ние му се излиза, че вие не сте си свършили в болницата работата и момичето е починало заради това, че се е получил сепсис следствие на много е заблуден, да. Ние му се чувстваме също страшно много и той беше наясно с всичките тези неща, но какво се случи с него? Може би скръбта, може би съвети, които в момента той търси утеха в тази си тежка съдба. Това е така. Хората са много раними, когато загубят близък човек. Но истината е друга. Тя не е свързана с какъвто и да било проблем в нашата работа. И в крайна сметка аз го заявявам за пореден път, че бих направила същото, бихме направили абсолютно същото. За пореден път казвам, че аз не съм оперирала Запряна, но съм се грижила с екипа ми през цялото време за нея. И твърдя, че поведението, което ние сме имали тук, е това. И няма друго поведение. 16 дена минава, с които тя седи с температура, без поставена диагноза, докато се намери лекар, който да каже, че трябва да се изчисти от раждането. До 26-ти е... Кога е в майчин дом? На 26-ти оперират в майчин дом. Март. 26 март. Първата операция за премахване на матката. Вече се стига до премахване на матката. Така се взима решение. Толкова е страшно положението. Да, положението е много страшно, но като ни преведоха в майчин дом в петък, ни казват доцент Доганов и там Божинов и другите доктори от майчин дом, като направиха преглед на жена ми да видят в какво състояние е матката. Те казаха, включваме тройна доза антибиотици, да спрем този процес, ако може да спрем тази инфекция. И се започва вливане. Тук букат. От 3 места и вливат на нея медикаменти.
Те направо я съсипах от всекъде. Понеделник правят преглед. Матката се свива добре. Няма инфекция на матката, започват да говорят. И ние вече не знаем, пак сме в невидение, пак нищо не знаем. Постоянно се вливат някакви медикаменти, постоянно се прави някаква терапия. Положението започва да се влошава, вече започва и кървене от носа, започва давене, започва повръщане, всичко, каквото се сетиш. И на 25-ти лекуващия лекар, доктор Бояджиев, вечерта дойде да й направи пак така преглед и започна да я натиска на корема. Тук отгоре. Да, то така се проверява дали матката... И жена ми изкрещя смисъл, заболяя страшно много и той, доктора така по изражението на лицето се видя, че се изплаши. Вика, от какво те заболя? Вика, от това, че те натискам силно или просто отвътре? Вика, и жена ми, не знам, доктора, вика, много ме заболя. Той си взе багажи и си тръгна и на сутринта идва доцент Доганов. А цяла нощ държа така? Не, боля, но никой нищо не прави. На сутринта идва доцент Доганов, пак преглед. Пак там с бърка, нали, там какво, нали, знаеш, като жена, какви са тия прегледи, страшни прегледи. И направи преглед и излиза, вика, аз повече, вика, това момиче няма го остава да се мъче. Правя ревизия на секцията и ако матката е замахана, я махам. И жена ми така гледа и се чуи какво да каже. И ми вика, дано, вика, да не е матката, вика, дано да има нещо, вика, забравено, или нещо да се оправя. Тя много мечтаеше да си... второ дете. Ние си мечтаехме и за второ. Тя много искаше момиченце след 3-4 години. Ако може да си имам едно момиченце, вика, ще бъда най-щастливата майка на света, така ми казваше. И подготвите за операция. Подготвите за операция, слизаме долу на 3-ти етаж в майчин дом. Започва операция, 4 часа и половина операция. С 2 литра и половина кръвозагуба. 2 литра и половина кръвозагуба по време на операцията и след операцията за 24 часа още 2 литра и 100 кръвозагуба. 4 часа чакаме отвънка като луди, фърчат кой носи кръв, кой е плазма, кой е някакви други медикаменти. И вече в един момент доцент Доганов излиза и казва, матката беше като сварена. Ужасна, аз такава матка не съм виждал. Инфекцията, вика, е тръгнала нагоре към червата, между червата имаше кръв. И викам, какво става, какво означава? Викам, операцията успешна ли? Вика, успешна, викам, изчисти ли я отвъд? Съмняваш ли се? Всичко е изчистено? И това беше. Преди няколко дни, когато за пореден път на Синджира беше представен господин Колендаров, заведен за пореден път с Весела Неински в Нова телевизия, аз не съм гледала това предаване, но ми го разказаха. Тогава се е включил мой колега от Майчин дом, който е един от най-добрите акушер-гинеколози в България, заместник директор на болницата, доцент Румен Димитров, който е присъствал по време на втората операция, 18 дена след като тя напусна нашата болница, който много точно изрази своето отношение и то е категорично. И то е, че няма никаква грешка, няма никакви задържани плаценти, няма никакви инфекции. Това са несериозни неща. Ако имаше инфекция, трябваше да има взрив от инфекции в тази болница. Това е несериозно. При нас се раждат по 50 до 60 жени всеки месец. От 3 години, откакто съществуваме и такива неща просто няма как да станат. Това е хистологичното изследване на матката, което е правено в Майчин дом. Има хистологичен препарат, който е изследван матката. Изследвано, в което изследване пише, аз тук съм си го превел, резултат от хистологично изследване на матката показва, че има инфекция след постоперативно родоразрешение в матката. Значи пише, че има задържане на плацентарен част и възпалителна инфилтрация, което в смисъл доктор ми го обясни. Децидуализация. Децидуа, това е реакцията на тъканта към мърсотията. Мускули, всичко на матката е било мъртво. И с хематом. Хематома идва от там, че не е съшита хубаво. А този